Господин Димов, в начало на подготовката, с какви очаквания потегляте? Както винаги, преди начало на една подготовка, оптимистично настроение, всичко е така, както сме си пожелали да започнем и да стартираме. Надявам се, най-важното е да сме здрави, футболисти, треньори, ръководители, за да може да си изпълним желанията, целите и така, най-важното е да сме здрави. А здрави ли сте? Имате ли проблеми с COVID-19? Да чукнем на дърво, да. В момента всички футболисти са здрави. Групата, която започна подготовка, всички момчета са здрави и се надявам така да продължим, както и новите попълнения, които, нали, очакваме. Също ще си минат медицинските прегледи, абсолютно всичко, което е необходимо. Тези дни ще ги правим на групи и поетапно. Така че това е. Кои са новите, които очаквате? Както видяхте, днеска подписахме договор и в момента с групата започна Борис Тютюков, нападател, който го привлякахме. Разговорите протекаха така сериозно. Имахме желание с него да сключим договор още преди 6 месеца, но нещата се получиха сега. Доволен съм от това, че го привличаме. Знаем качествата, преценили сме. Нападател, който за последно игра в Ловеч. В момента водиме разговори доста усилено с двама футболисти, които искаме да привлечем. Футболиста с опит и с класа, които футболисти ще ни вдигнат нивото. И същевременно, най-вероятно, знаете, и периода е трансферен, ще има, сме поканили от понеделник двама футболисти, които ще водят подготовка с отбора, които ще преценяме, ще бъдат на проби и така. Очакваните, тези, които са на проби, тези, които пристигат за подписи, ясно е, че имена няма да кажете, но поне на какви позиции играят? Позициите са сходни с тези с момчета, с които се разделихме. Тоест, очакваме още един нападател, двама полузащитника. Това са позициите, където се надяваме да сключим договор с тези момчета. Естествено, на проби ще бъде и един защитник, млад футболист, който е така доста обещаващ от отбор от първа лига. Но това е поетапно. Да, питахте ми за момчетата, с които се разделихме. Разделихме се с четирима футболисти. Трима от които са по наше желание. Това са Кристиан Иванов, Кристиан Парашкелов и Расим Сюлейман. Естествено, Трайо Грозев, който с него също се разделяме. При нас имаше оговорка, изключително много му благодаря. Той си свърши работата перфектно, но получи добро предложение от Австрия, така че пожелавам му късмет. И клуба никога няма да направи пречка на футболист, който е дал така доста за нашия отбор. Като другите млади футболисти, с които се разделихме, всичко е по взаимно съгласие. Момчетата опитаха се, не успяха в дадени моменти, но това, с което помогнаха на клуба, мисля, че и за което им благодаря. Но един клуб трябва да се развива и нормално е да се разделиш с някой и да вземеш по-добрия футболист, за да може да вдигнем нивото. Какви цели сте поставили пред тренерското ръководство? Аз го казах и вътре, повтарям го. Искам този клуб в момента, с този бюджет, с тези футболисти, да е сред 20-те най-добри отбора на България. Това означава при 14 професионални отбора в първа лига, значи моето мнение е между 6-то и 8-то място. При футболисти, при отбори, които, знаете, групата беше 18 отбора, намаля и в момента е 15. Според мен реалната цел и реалното място на нашия клуб е между 5-то и 8-то място. Аз се надявам да са здрави футболистите, треньори и съм убеден, че ще успеем да постигнем целите си. Може би като за последно няма как да минем без този въпрос. Споменахте бюджета, гарантиран ли и в какви рамки евентуално?
хората, които се грижат за бюджета на клуба, в лицето на президента, в лицето на господин кмета и в лицето на, вие чухте и председателя на Общинския съвет, ни гарантират това, което знаем, което сме се разбрали, което ще го получим. Ние знаем каква е рамката, която община Созопол помага на футболния клуб. Оттам нататък президента и хората от управителния съвет подсигуряват и останалата част, за да можем да работим така, както до момента работим, по-спокойно. Естествено, много добре знаем, че е доста трудно на тези хора, в лицето на хората, които се грижат за финансите на клуба в това време, но се справят. Но се справят и ние успяваме. Бюджета ни е един от скромните бюджети в професионалния футбол и се радвам, че успехите и мястото, което сме в момента и начина, по който се развиваме и играеме и всичко това надвишава очакванията спрямо бюджета, който имаме. Това е радващото. Значи работим добре, което мен ме прави щастлив и отстрани винаги изглежда, че Созопол, нали, разполагат с доста средства. Не, разполагаме с толкова средства, с колкото са необходими. И благодаря на хората, които осигуряват този бюджет, за да работим спокойно.